Здравейте! Днес сте в Гласа на България, когато ще открием истинската звезда. Така, циганен, българин, турчин, американин, няма значение какво е. Важното е да имате глас. Тук само гласа и уменията ви са важни. Пусна ли? Добре. Първият кандидат сега е... Яната Николаева Кичукова! Чакай, давайте. Как се казваш? Яница Николаева. На колко години си? На 10. Откъде си? От Стравеля. Какво ще изпълниш днес? Песен. Каква? Учих я от някъде, не помня къде. Добре, давай. Може би точно тук. По-силно! Ево себе идва скрие, не видим за очи, като вятър духна в миг. И всеки повод шепне, напомня ни сега, невидими за всички чудеса. Бащай, с вяра тръгни, бори се сега, повярваш ли ти, мечтай, с песен игри без край, отваря безброй врати. Готово. Добре. Съдия. Песента беше хубава и аз съм не чувала. Хубаво пееш, но на някой тонове не ми харесва. На някои ноти. Да. Следващата съдия. На мен харесва като начало, като за край, но по средата нещо ми се губиш тона. Сега, съди, да обсъждаме точките. Сега точките. Аз давам 8 точки. От 10-8. Аз давам 10 точки. Аз не съм жив. Добре, майстко. Ти продължаваш Гласа на България. Сега, в темата. Зверокръчителка. Гера! Как се казваш? Аз съм Гери Цонева от град Стража. Съм на 12 години. Добре, давай. As over the good days, I live by sunrise. I said that's in the Magdas, but what that's in the mice. Oh, SMS, a little bit so I made it up. I bet the trees the stairs. When I'm my with the shine, the summer held a beer. And I'm not so I made a sign, a big and did show. Oh, SMS, and in my arms, I like up in the sky, like a little boy. Like a wind side. Super duper in the shades, the bigger kid is on the meant to be. It's all about a good and breeze. Това беше. Съдия. На мен ми хареса, обаче някои тонове, че даваше прекалено малък звук. На мен ме хареса много, дам ти 10 точки, окей, да, и следващата. 8. Добре, 18, ти продължаваш. Благодаря! Сега, дами и господа, изпълняващата Гери ми даде тези рубца и много ми хареса. Моя чест е да представя другият
другият изпълнител. И то е... Марина! Мамо! Добър ден, на колко си години? Аз на 10. Как се казваш? Казвам се Маринела Иванова Минчева Откъде си? от град Стралджа. Какво ще ни изпълниш? За сега не знам. Давай. Не съм толкова. Аз не знам кои са излизали. Давай. Кои са излизали? Да знаете, че това е смешно видео, дори ако пее гадно, това е смешно видео. Добре. Ох, много е тихо. Ще пее на Крисия Тодорова, песента е Детска планета. Гадно пея, това е смешно шоу. Пак ви го напомням. Така. Спри за малко. Добре. Искам да съм някой ден фея или супергерой. Всички хора по света искам да превърна в деца и повярвай ми, че съвсем за миг този свят ще променим. Ще бъде детска планета, без страх и глад и война. Ще бъде детска планета, най-красивата мечта. Не само съм това, не само истина една. И повярвай ми, че съвсем за миг този свят ще променим. Ще бъде детска планета, без страх и глад и война. Ще бъде детска планета, най-красивата мечта. Беше много хубаво. Сега журито. На мен ми хареса, обаче не се казва малка ли. Не, и всъщност като го пееш е сън. Не е само сън това. Какво за... Не говорим за текста, дали сме го объркали, говорим... На мен ми хареса много как пееш, но това ще бъде детска планета. Това просто не ми харесва. Ти само правиш като някой ангел ли. Това не правиш ще бъде детска планета. Това не ми харесва и не мога да го направя този път. И така ще дам 10. Аз ти давам 8.